Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Антон Генчев пита за какво служат табелите 150-150 преди завоите. Просто изпратил и допълнителна снимка, за да поясни въпроса си. Това са разстоянията до самия завой. Това са едни отметки, по които пилотите се ориентират за своите действия спрямо атаката на следващата крива, която им предстои. Често пъти завоите във Формула 1 са слепи и още от много-много години назад във времето тези табели ги ориентират за действията, които трябва да предприемат. По принцип, пилотите в Формула 1 и не само имат така наречените репери и точки, прямо които трябва да предприемат едно или друго действие, мястото в което натискат спирачките, след това смяна на предавките, завиване на волана, подаване отново на газ и тези така ориентири в някаква степен им помагат. Сега, те, дали пилотите следят точно тези метри, едва ли по-скоро те се ориентират по бордюри, по някакво вътрешно усещане за това, кога трябва да започнат да спират, колко силно да натиснат педала на спирачката спрямо онова, което усещат като сцепление с асфалта. Това е едно от най-големите умения, част от изкуството да караш добре автомобил във Формула 1. Сега от бокса със съвременната телеметрия могат да дадат допълнителни напътствия за това, че можеш да спреш малко по-късно, тъй като, примерно, съотборникът ти го прави и няма никакви проблеми. Или че трябва да запазваш гумите и да правиш това с много по-ниско натискане на спирачката, за да не натоварваш автомобил. Един куп детайли са, просто едно ориентиране, което в миналото може би има много по-голямо значение, отколкото сега. От друга страна, това е още една възможност за поставяне на спонсорски лога, които стоят обикновено на гърба на тези значителни табели, когато се правят снимките и изобщо се показва Формула 1, отново излизат логата на спонсорите. Това е значението на тези така ограничителни знаци. Около пистите обикновено са от стереопор, за да не предизвикат каквото и да е проблем при катастрофа, при излитане на автомобил в тази зона. Тъй, че нищо специално. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.